Ако искаш да бъдеш най-добрият доставчик на пици, приготви се за луда надпревара. Гръбни поръчките си и дай газ. Пресечи улица Маргарита. Мини по Наполетана. Ама че лабиринт. А опонентите ти дишат във врата. Ха-ха, забави се! Използвай парите си умно и изгради най-голямата пицария в града. Мисията е успешна! Ти си най-добрият доставчик на пици. Пицабой, търсете в Хиполенд!